Ами почваме ли? Почваме. Ами, здрасти. Здрасти! Ние имаме една новина. Имаме новина, както каза Бареков. Така ли е казал Бареков? Така казваше Бареков. Бареков ли беше? Напишете отдолу в коментарите, ако помните, ако сте толкова стари. И помните времето, когато Бареков не се занимаваше с политика, а с телевизия. Това беше малко излишно. Както виждате от заглавието, вече сигурно сте разбрали каква е новината. А, не бе! Не е кликбейт, не е фалшива новина, абсолютно реална си е. И ще се женим! Ще съм влогърски зет. Ей! Като бяха в Лондон, Петко ми предложи, имаме го абсолютно цялото нещо заснето. Обаче искам малко да разясня какво точно се случи, защото никой няма да разбере, ако не го разясня. Няма да ритам статива повече, обещавам. Значи като цяло ние първия ден, когато отидахме в Лондон, имахме някакви подготовки там, какво да правим сутринта първия ден и вечерта първия ден. Обаче имахме някаква дупка през самия ден, примерно по обяд някъде. Това разбрали се нещо от това, което казах? Май не. Имахме свободно време някъде през деня и се чудих с какво да го запълним. Оказа се обаче, че Петко вече го е запълнил, без да ми каже. Беше купил билети за... как беше името на този небостъргача? The Sharp. Да, беше купил билети за The Sharp. Това е един много висок небостъргач в Лондон, който като се качиш на най-горния етаж и виждаш буквално Високо, високо, високо! Високо застани, да, има мода да си запазиш билетчета, да се качиш на, кой беше там, 60 и някой си етаж. Много нависоко. Може би 70 етаж. Много високо, най-високо. Вие ще видите в влога, в смисъл, вижда се много яко. И аз това не го знаех, той беше запазил там билети и неща. И изведнъж ми казва, ние отиваме еди си къде си. Аз съм добре, щом си запазил билети и работи, какво да кажа, нали, щом имаме свободно време. Та реално аз нямах никаква идея какво се случва. И когато се качихме горе, всъщност вие ще видите абсолютно всичко във влога, но просто реших да направя един отделен влог за това нещо, за да ви разкажа малко повече какво се случи. Когато се качихме горе, общо взето, то беше една какафония от хора, беше някаква лудница, беше много романтично, целият град се вижда, хората пият шампанско, вина горе, има барове, не знам си какво. И в един момент наш Петко ми казва, аз влогвах, нали, през цялото време. Снимах. Ти ли няма влогваш? То бива да не влогвам оттам. И по някое време викам, айде да си ходим вече, защото стояхме бая време някъде към час. Нещо ли сигурно толкова беше, не знам. Нямаше час. Да, нямаше час, намирала и писна да гледа гледка. И му викам, аре да слизаме долу и той, да, сега слизаме, само чакай нещо искам да кажа, пусни камерата. И аз стоя викам, какво искаш да кажеш? Искам нещо. Викам, ще влогваш ли, човек? Мисля, това е странно за Петко. Викам, И следващия момент пускам аз камерата и той почва да ми задава някакви въпроси, докато аз държа така камерата буквално. И какво сега, харесва ли ти тук? Викам, да, харесва ми. Какво друго го пита? Готин ли съм? Това беше най-великият въпрос. Викам, да, готин съм. Много важен въпрос. Абсолютно, много важен въпрос. Викам, да, готин си, харесва ли ти? Не знам си какво, дрън. И в един момент ще жениш ли за мен? И аз съм... Какво? Буквално е така, докато аз си държа камерата, хора. Той ме накара да го влогна цялото нещо и аз стоя и не знам камерата ли да държа, да плача ли, да се радвам ли, какво да правя, човек, аз блокирах от емоции. Това просто... И така. И всъщност го имам заснето цялото, защото той ми каза, че иска нещо да каже на камерата и просто беше включена в това време. Беше много хитро и оригинално. В крайна сметка пръстена се оказа 3 размера по-голям. Може би 4. Може би 4, но беше супер сладко всичко, така или иначе това няма никакво значение, ще си го оправим. Най-интересното обаче, което искам да забележите във видеото сега, което ще ви пусна, е, че когато ми предложи, той реално, в смисъл аз го питам няколко пъти дали е сериозен и той, да, сериозен съм, не знам си какво. И аз продължавам да го питам дали е сериозен, аз съм толкова, буквално не мисля какво се случва. It's a prank! Не. При което той кляка на колене и ме пита, сега по-сериозно ли ти изглеждам? И аз стоя така, И той от притеснение, той трепереше, буквално трепереше. Не съм треперил. Трепереше! Не съм треперил, тебе така ти се струва, не съм треперил, изобщо не съм треперил, тя лъже. Тя си измисля. При което като клекна, за да ми предложи официално, си забрави пръстена, хора. Добре, че не съм клекнал за друго.
Не съм си забрал пръстена, просто чаках отговор. Ти като кажеш да, тогава си слага пръстен. Ма първо се вади пръстена и питаш така, ти съгласна ли си? Той милички я зашашна тогава, смисъл, Аз да съм сигурен. Аз какво ти казвам, че трепереше. Аз да съм сигурен. При което клекна, предложи ми брак и аз чакам пръстен, той стои, викам да, нали, да, и тогава след като стана, чак тогава ми изкара пръстена. Ами да. Беше много сладко. Как ще изкарам аз пръстен за тук някакви несигурни работи? Да ти мога кажеш, не мога кажеш беги от тук. Ти представяш, Оли, това е много гадно, някой път е така, ако на някой му се случи. Съжалявам, ако някой дето гледа му се е случвало, това е ужасно. При което, нали, в крайна сметка, сложи ми там пръстена, вече се гушнахме, целунахме се и в един момент той се обръща и се сеща от стреса, който изживява и ми вика, абе, ти каза да, нали? Това беше най-великият момент. Ние вече се целуваме, аз с пръстена, той вика, ти каза да, нали? Нали каза да? Казвам да, официално казвам да. Да съм сигурен, окей. Искам да си моя мъж. Ползвам се слага Трифонов. Тук ще сложим прас, обещано. Та така, това е една доста стабилна новина, която имах за вас да ви кажа. Сега ви оставям да се насладите на видеото, което аз изобщо не знаех, че ще има такова видео в канала ми, като се върнем, но има. И гледайте го и така. Чао. Чао. Искам да влогнем. Здравейте, мили хора! Ние се обичаме на края на Лондон. Ние сме тук не на края на Лондон, на върха на началото на Лондон. На върха на Лондон сме. Гледах по-нагоре. Може ли има по-нагоре? Не може. Как се чувстваш на върха на Лондон? Много ми е яко и всичко е много готино. Много благодаря ти за страхотната изненада. Между другото, аз не знаех, че той ще ме докара тук. Това беше много сладко. Казах и, че има изненада в 5:30, ама не казах каква. Как се чувстваш сега? Доволна ли си от мен? Много съм доволна. Готин ли съм? Да. Пич ли съм? Пич ли. Най-големия пич ли съм? Отстава. Кажи най-големия пич ли съм? Най-големия пич. Ще се омъжиш ли за мен като съм най-големия пич? Предлагаш ли да се омъжиш за теб? Да, на върха на Лондон ти предлагам да се омъжиш за мен. Наистина ли? Чакай, ето така. Естествено, че се омъжи за теб. Това беше нашето селфи предложение. Чакай, какво? Диво! Съвсем сериозен съм, не се ебавам. Не се ебавам. Каза да, нали? Казах да. Ще ти е голям. Мисля, ни го правят безплатно, като отидем пак по Кали.